Говорейки за дуата, искам да вметна нещо много важно, на което трябва да се обърне голямо внимание. На нещо, което много ние не обръщаме внимание. Да, модерно е днес ние да бъдем актуални, авторитетни, известни, социални мрежи, колкото искаш. Но когато ние говориме, скъпи братя и сестри, мюсюлмани, за дуата, Аллахи, след като дуата е единственото нещо, при което няма преграда, нека ние не поставяме посредничество за дуата. За дуата няма посредничество. Тоест, какво се забелязва напоследък сред мюсюлманите? Модерно в днешно време да видиш мюсюлманин или мюсюлманка да се снима в интернет как прави дуа, да се снима на свещени места, да се снима в свещено време, на сухур дори да се снима, че той заговява. Какво ли не? Модерно е и да напише текст отгоре: о Аллах, моля те, помогни ми, приеми ми дуата, приеми ми ибадета, о Аллах, напъти ме. Поставяйки такова посредничество между тебе и Аллах Азза ва Джалля, това означава, че ти не си осъзнал това сакрално нещо, което Аллах ти е дал. Да молиш Аллах, да искаш от Аллах лично, свещено, нещо, което е само между тебе и Аллах Азза ва Джалля. А не да използваш някаква платформа, чрез което ти да докажеш, че наистина си мюсюлманин и че ти наистина искаш да направиш връзка с Аллах Азза ва Джалля, където Аллах обича уединената дуа, където това е нещо лично между тебе и Аллах субханаху ва та'аля, а ти да го правиш и да поставяш преграда и посредничество